Харга за тебе, харга си за тебе. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в SkyWars. Да, отново сме в SkyWars. Имаше една пауза от близо 2 седмици, през които аз не съм играл в SkyWars. Но днес много сме тук и е време да разчепим, да разцепим нечии глави. Има причина да не съм играл SkyWars от 2 седмици и това е, че пуснахме сезон 3 на пакта. Ако не сте гледали клипа на сезон 3 пакта, под кой камък живеете, в коя пещера живеете вие? Да, сезон 3 на пакта, да, просто се разцепваме, супер якте, отново всички играем заедно и сега, надявам се, падна ми се нещо, което нямам, добре, диско кит, това го нямам, искам да вратна няколко пъти колелото на къци, за да видя какви работи ще се паднат. Имах 37 души и 10 от тях заминаха извън камера, защото окей, пак ли монетки? Но мразикът ми запазва стотинки от това нещо. Някой забрави да смени сцената в OBS Studio и нека директно да влезем в игра, да почнем да бием хора, човеци. Някой забрави да смени сцената в OBS Studio и вместо Minecraft искаш да снима Need for Speed. Така че имаше малко черен екран. Това между другото е много як скин. Холи моли и с този банер. Те на метала са много яки между другото. Между другото, аз избрах ли си кита? Да, избрах го. Супер. Това е този мап, на който правим горски пожари и какво ли още не е. Та, се опарваме с лава и какво ли още не е. Та, сега да взема всичко от чистиринутата. Диамантен меч. Екстрич. Добре. Сега. Тук ми трябва вода и всичко е перфектно. О, това приятел иска да вземе този чест, май. Знаеш какво? Ще изпреваря, да. Това е моя чест. Просто заплюх си го. И ако се приближиш, ще стане много лошо за тебе. Добре, той стои там. О, това е респект, но ела. Имам и TNT. Ако имах запалка, мале, такова. Просто ще да стане такъв джихад, такъв с Аляху Акбар ще да стане. Добре, сега, бой за теб. Бой за теб, гадино. Бой за теб, майко ми, той е много съби. Той е много съби, не. Защо нямам запалка? Така са ляхо ще я направя. Ако имах една запалка, щеш да избухнеш като недъра на сезон 3 пакта. Ага. А така, сега да ти е хубаво. Те пребият едно хубаво. Мамка му. То преби всички. Той е хакерино. Добре. Ето следващата игра. Скатове. Между другото забелязах едно нещо. Секунда, само къде ми е чити Optifine бутончето. Така, тук трябва да има някъде зум бутонче. Да. Ето го, на левия контрол, идеално. Между другото, нещо много странно при моите контроли. Не знам при вас как ви е удобно да играете, но мене спринта ми е на копчето R. Точно така спринт е с R, а зумвам с контрол. Не знам, просто ми е по-близо до W-то и по-малко протягане на пръсти, което е по-добре, защото протягане на пръсти говори до умора на пръстите и умора на пръстите. Това е нещо ново. Сега, къде имаш честове на този мап? Всъщност, нека тръгнем директно към средата. Честовете така иначе ще ги видим. Въпросът е да няма много отрепки на горния етаж. Вече има отрепка там. Мамкал. Добре. Сега. Сник. Добре, как ме видя? Само ми кажи как ме видя, подявалите. И го оставих на колко? На 100% съм сигурен, че съм го оставил на 1-2 сърца. Да. Гладняри. Сега нека да отидем на средата и да си вземем малко хубави неща. Този път мисля, че събрах чарковете си стремително бързо. Има човек на средата, има човек от който трябва да бягаме. Аз се умитам от тук като цяло. Имаме поне chest plate, имаме такова и двете неща са protection 1 супер. Това не трябва да се случва между другото. Сега мога да се енчат на моя и аз да бъда диамантена отрепка, поне веднъж. И аз мога да бъда диамантена отрепка. Сега, да се енчантна игарщата и после ще ги комбинирам. Не, Projectile Protection! Отврат просто, Projectile Protection. Ела тука, приятелю. Харга за тебе, харга си за тебе. Добре, кажете ми как подявалите той е толкова силен. Аз бях енчантнат, бях диамантена батка, защо? Защо? И защо подявалите ми пратя в лобито? Ако някой от вас предлага роци по PvP, искам да се научи да се бия. Да се бия като силен човек на SkyWars. Да мога да се бия добре на SkyWars. Защото
Вярно, оня ми взе 2-3 сърца. Обаче веднага като ме пълна, просто ме направи на нищо. Направи на 5 стинки и те 5 стинки под балатова. Да. О, това е този мап. Не, това не е този мап. Това е по-гадния мап на този мап. Говоря за тези мапове с отстрани работите, с орбитите. Окей, имам диамантен меч сега. Средата е нашата цел. Тръгам към средата и тук между другото забравих, че много хора си издигат самото мощче. За секунда просто усетих как пада мето там. Добре, спанем един блейз. Просто си издигат самото мощче. Не знам какво искат да направят чрез това, обаче... О, това си ти, това си ти. Моята отрепка. Кажете ми как! В смисъл, блейза ми малко запали. Взема допълнителен демидж. Аз се сплашнах регенерейшн. Бях на повече сърца от него и пак ме преби. Защо? Вече започвам да се съмнявам в сървъра. Тъй като знам, че Hypixel има европейско прокси, аз играя на Hypixel.net. Не знам дали има някаква разлика. По принцип, другото трябва да има малко по-малко пинг, обаче... Имам чувство, че не всеки хит, който нанеса се реги. Само двама човека ли сме? What? Това е много пусто лоби. Стим, чакаме, нали? Да. Победа, хи, остарявам. Искам да започнем. О, това е... Кой мап е това всъщност? Това е този мап с... Да. Белите работи. Точно така, това е най-доброто описание ever. Това е мап с белите работи. Та игра просто трябва да приби някой човека. Просто няма как. Искам да спечелим поне една игра. Това... Искам да е моята игра. За това знаете ли какво този път няма да ръчкам средата? Този път ще застана ето тук, на моето си място. И ще действам много по-предпазлив. Добре, сега ще направим меч и всичко както трябва. What? Някой мести нещо. Някой имам чувство, че мести цялата сграда. Меч, добре, сега. Може ли да си направя един Sharpness 2 меч? Ако мога, ще съм много много благодарен. Sharpness 1, супер. Може да направим Sharpness меч, това е добре. И сега да си енчант на всичко. И Sharpness 2, идеално. Sharpness 2, ела теме сега от репки. Имаме Protection 1 даже. Даже може да си енчант на и още неща. И сме колко? Сравнително бая народ. Добре, може ли да си енчант на това нещо? Protection 1, идеално. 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 Сега. Важно нещо. Важно нещо е да стигнем до самата среда. Сега. Когато съм подготвен, имам гир, имам всичко. Съм само срещу е това приятел е тук. И... Ти ще умреш! Ти ще умреш! Добре, той е хакериньо. Той е хакериньо просто. Добре, защо понявате? Просто видяхте ли му аут аимбота, просто и така стисне едно място, той си рови за инвентара и почне да ме бие. Диамантен честплейт, диамантена батка, псевдо диамантена батка, отива към средата, за да показа задници. Добре. Сега, тук трябва да мина. Да скача нагоре и мисля, че съм първи на средата, би трябвало да съм първи на средата. Идеално. Кофа слава. Тук има ли нещо? О, имам много чаркове, има и човек. Има и човек, аз бягам от човека. Аз бягам от човека, поне го запалих. Защо подявалите? Съм толкова слаб на Skywars. Да, вярно, не съм играл 2 седмици, но съм свръх супер, дупер, дупер слаб. Аз ви казвам, това е само от кита. Между другото, сега възнамерявам да си взема втори кит, като събера парите. Сега имам нещо от сорта на 7000 койна монетки и какво ли още. Сега като събера хубава пара, ще си взема някой друг кит. Който искам да ми кажете, кой е най-хубавия, най-добрия кит. Добре, в игра сме вече и да съберем всичко нужно за нашата победа. Защо поделите ми се парят най-слабите айтеми ever? Добре, този път ще си остана ето тук долу и ще енчант на всичко както си трябва. Ще дадем едни силни батки, след това отиваме към средата и ще прибием всички. Окей. Сега. Да сложа крафтинг, така да енчантинг тейбъла. Нокбак е едно, сериозно ли? Това между другото. Нокбак е едно, това между другото е полезно. Нека да ги комбинирам тези двата меча все пак. Добре, струва ни само един левел, това е нещо ново. Чаках да струва доста повече. Добре, имам достатъчно блокове, имам достатъчно всичко. Имам нокбак.
И има само още един човек, който се надявам да мога да изстрелям по някакъв начин. Добре, къде си, приятел? Там е това приятел. Но, преди всичко, правим е така. И отиваме да го нахъргасаме едно хубаво. Харгас, харгас за тебе, харгас за тебе. Дай за малко. Това не ми хареса какво направи. Това беше много подло. Това беше много подло. Защо го направи, ми кажи? Yes! Това е моята игра! Победихме една игра! Една игра! Това ми стига! Това ми стига! Добре, това ще бъде всичко за днешния епизод. Поне успяха да победим някой човек. И имаме почти 10 души. Почти 10 души. Следващия път ще въртим колелото на кътци. И дами и господа, благодаря ви, че гледахте. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите, за да ме подкрепите. Like and subscribe. И с вас ще се видим следващия път. Чао!